Може ходим. Чак 2 минути ще ядем петка. Искам само да ви кажа, че да, преди малко, даже в предното клипче ви споменах относно този въпрос. Няма злати. Има злати? Няма злати. Колко си ли искате? Няма злати. Да, относно моя татус, дойдох, видях, победих, трябва да бъде, дойдох, видях и лапах. О, боже мой! Откъде ти дойде тази идея? О, боже, толкова си екзистенциален, толкова си интелигентен! О, боже, мога да повярвам, ти си звезда, за Бога, ти си най-умният и забавен човек, който познавам. Ти супер забавен, е така, супер забавен! Не мога да повярвам, не сте толкова сте забавни и сте толкова неграмотни, че мога да го лапате. И ето, сега ще ви покажа. Чакай, сега ще ви покажа. Ето това е сигурно единственото същество, което може би поне малко се интересува това, което казвате, но подайте каквото не ви разбира, защото е котка! Има котка? Няма котка! Има котка? Няма котка! Чао! Да, ето, и ето специално той може да ви го каже. Ма няма да го чукате, да си го така, да си го начукате! Мяу! Мърмоти! Само искам да ви кажа, че толкова сте тъпи и жалки, че ако си посмеете да го кажете, в смисъл да си кажете кои сте, ще ми насъскам ето това малко зло тук, да че ви издравите!